в Банско и се сблъскахме с първия проблем на Банско, разбира се. Ето, това е паркинга, който казаха, че ще имаме в къщата на гости. В момента Никса напремества колата напред, тъй като ето този стоп тук. Ето, така е така. Малко се вади, нали? И така се мърда. Просто ще бъде по-сигурно, ако пада да не е върху нашата кола. Хора. Изкушихме се от тези яки сандвичи. Правим дегустация на грено червено вино. И се спирам да не се блъсне и да не си го разлия върху лоба. Мирише много яко. Разкошно! И отиваме къде? На басейнче! Изкровиха ме! Сега ще ви покажа рецептата за щастлив живот. Първо ви трябва топъл басейн в зимните месеци. После ви трябва едно нещо, което аз наричам божествен еликсир. Та-дам! Отваряме го. И вече живота става по-хубав. Хора! Включваме се от нова година, няколко часа преди нова година. Тока не спира, ето, тока спира и се пуска. Лошото е, че храната още не е изготвена. Хубавото е, че имаме камина, която ще се запалим. Така че 2020 ще те запомним спокойно. Я да видим какво се случва в кухнята обаче. Ей, това е най-сериозният човек. Печеш пържолите. Знаеш ли какво се оказа, че заради това, че ти печеш пържолите, спира от тока? Представаш ли си? Спряхме вентилата. Да. Спряхме вентилата. Всичко съм спрял. И какво да кажем, хора? Първо беше уж от чест, после пък от скарата, от духалките. Може би от това, че се зареждам телефона. Истината е някъде там. Сега се включваме от кухнята с вегетарианските рецепти на Аля, Каринка. Ей, не се изтървах на този момент. Трябва да покажа колко съм сръчна по време на твоето видео. Беше неизбежно. Помахайте!